И здравейте на всички, които гледат това видео. Не започваме нова поредица на Survival. Така, тази поредица няма да бъде Survival обикновена, ще бъде Survival с модове. Така че да, тук това не стана много добре. Ще играем на Peaceful, защото има някакви духове, къде ме нападат. Айде така с главни букви. Ето такова място. Да, супер. Ще си включа читовете. Така, сега се зарежда. Ето, зареди се. Ето ми го и новия скин, с който вече силно ще... О, what the fuck! Окей, до сега ни спална, супер! И вижте какво е яко. Да, това е един от модовете, където селата са с по-различни пътища. Може да се каже, има села във всеки байам. Да. Така, ето ми го новия скин. Да, вижте как се свива. What the fuck. Хо-хо-хо. Окей, тук има овце. Ще ги убиеме. Тук има и крави, няма да ги убиваме. Окей, ето там има една и тук има една. Умря ли? Яко. Добре, къде отиде сега? Както и да е. Където да е. Умри, ма! Гледайте. Бегай там и не бей. О, веднага саплинг, яко. Да, няма смисъл сега да строя къща, защото къщата сигурно ще ми бъде ето това. Ако мога да вляза. Да. Да, ето че можах някак. Така. И ето това ще ни бъде тук хомът. Така. Да, това се е на някакъв боксиор, ама както и да е. Така. Така е, тук имаме доста модове. Аз съм ги слагал е така, не знам кои са. Има Ghost. Тук фирмичър мод, че беше.
Не знам как да ги крафтвам. Така че... Ще ми извините. Какво беше? Яко това ще бъде сега, като го нагласа. Да. Сега си някаква пияница. И FPS падат. Също световно. Окей бе, какво беше бе? Video settings. Ето бе. Ето да. Тук да мога да се клата. Седно съм с спитка. В момент да видя кой ми пише. Днес. Окей. Малко камък да съберем. Ще ни потрябва. Така. Дай нагоре бе сега. Айде! Браво, че браво. Така, без да исках... Не без да искам, аз си деинсталнах това Майнкрафта и ми се изтри уралда от Survival, така че онзи Survival го забравете вече. Защото вече в този ще оцеляваме, няма смисъл в другия. Така. Тук да оберем тия книги. Окей. Сега се отиваме в къщата. Така. Един момент само да видя тук. Да, ето това ще го махнем. Но просто не мога, ще го правя с каменна. Много ме дразни дървената. Всичко дървено го мразя, в принципа, ама. Oh shit. Okay. Нарочно се става типа.
loša ideja. Shit! Така е грозно, затова ще си сложа там двете. Ето така. Окей, става вечер, така че справи така. И за сега ще направя един втори етаж. Само ето тук. Така. Ето така стана доста яко. Според мен те. То не знам за вас. Ето така. Така, както се знае. Не знам. Ще го измислям някак. Ето така. Не съм изобщо добър строител, така че корти. Ето така. Окей, да се наспим и ще излезем за малко навънка. Аре бе! Бах ти.
Да, мисля това да бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Да, харесвайте, абонирайте се, споделяйте, дайте положителен вод на клипа. И да. Чао!